Здравейте хора, аз съм Даген, видите, тук сме на Монстра и ще играем Clash Royale. Добре, чакай, френдли, ама аз съм с слаба армия. Ама не, аз съм още в игра и... Но човек, аз спусках една много смешна армия, дека исках да ги играм от много време също. Чакай, кой води? И то ми е пусна също джанскер. Вау, то та бия чек. Не. Ми джанскер тук и ти удари много силно кулата. Обаче сега ти свали 600 кръв на Вече това. ми го удари кулата. Видео 2300. Оха, то 1000 кръв ти свали бомбата. Което е на тъп. Значи има принц, беби дракон. Двама човека ни гледат. Ама не знам кой е, сигурно е Ванката може. Опа, човек. Това не лъжи за теб сега. Аз не съм на нашия клас клана. What? То декой да човек? Видя го валкирията, она как се завъртете напрено кръче. Това в клипа го има хора, искам да го коментирате. Да ми пишете това, че е много шибано така. Валкирията се върти так. Брат въджика мръсна. Митка, то може да го биш. Не мога. Не, ти ми кажеш. Ама ти ли ме спътействаш? Да, аз съм един от други, но болим на кой. Трябваше да го пуснеш отпред, той е тъпи. Бре, отзад имаш ли бомберче? Бомбърно. Окей, той няма скелетна армия. Пусни му нещо въздушно. Това въздушно ли пуска? Въздушно ти го отрепа на секундата. Не слаб си. Трябва да ти примери за армия. Прас. Чудно да ти кажа, брат, ако продължава така с гоблин хотовете, може да имаш късмет. Са дали ще ми трябва още? Скапат. Ще би 7, да. Не, ще би, нали? Няма, ти къл биш. Аз го слушам. Стики ми кажеш, виж от гъркот. Не. Биш го! Юпи! Митко е щастлив. Ай са човек заедно да играем, плиз. О, не, аре, искам да качвам купи, не мога да чуя много купи. Поне един път аз съм със слаба армия. Да, пак ще ми излъж, не искам. Няма да те излъжи, обещам те. Човек, обещам те. Не. Моля те, Сега ще човек. напиша кой. Човек, плиз е. Не ми си играе, искам също. Човек си на слабата армия само е. Трайчо. Махни го. То не го знам кой е този си. Ки си игра, май. Да го виждам. Само ки ми видите. 9 левове. Трайчо. 9 да. Ма не, он е 9, виж, че ти с 9. Така е, верно се стига. Ама той първа арена, ти ка разбираш. Кой? Он е първа арена. Отега. Я не си гледаш. Не гледаш. Миньон хорт. Не е първа арена. Ой, принц, не е първа арена. Скапате. Айде, връщат се. Мини пеката ти отида. Ама, добре, човек. Добре го направи. Ти го прецака. Човек, ти си гревер. Те са много силен. То може да го биш. Не, човек, ако си играят по-силски с правилниките, бъде да ти кажеш защо. Защото виж, че тук сте по 9 лева, има Giant Skeleton 4, а това наистина. Затова те губиш, защото си слабак. Признавам си, да, слаб съм все още. Обичам да казвам на хората, че са слаби. Имам бомбата, сега го биш. Няма да умре. Таки ми кажа. Иска ли му се човек? Това е на отпорт. Ай сега не да играем чек. Аз съм със слаба армия, плиса чек. Трайчо е слаб. Стой, искам малко. Айде чек. Не бе, човек. Ама със слаба аз съм само човек. Кой е? Ти вътре си, бе? Виж! Бала, сега се прецках. Но ти влезнах някаква много бъгана армия. Толкова ли беше страшно? Сега се прецеках много яко. Нищо. Ако ми кажеш къл бе, май. Не мога в момента да спете. В мен, че бих ти казал. Че геймер Royal Giant. Поне сторих това. Има едно бомберче щичка. Геймер. Само това имам за атака. Минен ход.
Нема, търпаме ги. Лайтинг 2. Чек. Няма шанс да го бяга на този. Чек. Но съм зле. Казвам ти, но съм зле. Но не мога да пускам армия. Трайчо. Трайчо, бат. Ето, виж. Полша. Скапаме, брат. Чудно ме дали му се откажа, ама не. Не му се отказвате такива, много се отказвате. Ама то, аз нямам нещо въздушно да цепа, само някакви тъпи лайнари. Добре, че... Не, Уизър. Том Бръсен Лизър чек, не ме да рести. Виж го! Чек, не мога, То ще ме биде да играе. Чек, ще сгуба много купен. То ме бебе Дракон 4. Лайтинг. Бил ме то. Не ме бе, аз как може така да пускам? Една минута екстра тайм. И аз съм така, също една минута. Нема, долу съм, бейбе. Долу съм, бейбе. Долу съм, бейбе. Че хора, това кажете ми как мога да защитам така. Биме малко кръв от кулата. Чек! Виж го, много е слаб той. Рокет! Пас! Може да кажем? Охо. Аз съм знака под чек. Бил го. Не, чек, едва се опитам първото да му сваля, он вече ме разпука почти. И аз съм посещал. Лайтинг. Чекай! Всяки му се изхиля. Чек, не можа да ме бие на перфект. 250. То си ме би на една купа. 29 купа сгубих, това не лошо. Трябва, че ме би на една купа. В смисъл на една кула. Вече защо? Така ли ще играем печална, ама този аз си имам голфен ход. Giant. Айде! Но як спръцка. Ще му убия скелетите и велика гигant. Да, ти ми вика. Виж колко е цели там. И коста не стане, не вие да не бие се така. Айде, поставя чек, няма измъкване. Колкото вече ли бе, ти луд ли си бе, сега ще го бия. Сега ела, още малко, айде. Айде умре, вече. Оцели ти красо чек. Сега ще го пукаме от кралството. Това е год. Сега от кралството ще го пукаме, нали? Няма, виж. Сега няма да му бия колата, няма да му бия шанса. Още напуска нещо на барбарите, они са на поне 1-2 хита. Ще пуснем такова. Да може и Миньън. да го убия. Бях многото место. Giant Skeleton. Какво стане? И мини пека ще ми пусна. Изхъби с елексирите. Да, знам. Постепен прецепи. Само 2 скелечета му така. Чакай, аз надях да не... Пусна такова. Барбари ни пърилят у нас. Шмания. Ще ги убия веднага той. Виж го колко е тъп. Много и то. Човек само зарежи тази кула там. Почвам от другото това, почвам от другата кула.
толкова не изстрели да му пусна и му разбих колата вече. Ти какво си мислиш? Не, зависи, може има шанс пак. Няма шанс. Няма шанс. Ей, ти направиш още малко трудно мускетерки. Чак, моля да направя трудно мускетерки. Искаш трите мускетарки? Ей, не. Послушай. Не, сега, като ми излезне и трета. Не ми излиза все още мускетарки. Излезна ли ти? Не. Ето го. Аре бързо да пуснем трите мускетарки. Айде, не му умрят. Айде, трите мускетарки, брат, за тебе. За тебе трите мускетарки, как да не? Две са. И Слепо. точно тръгнах да пускам третата. Слепчо. Време. Мисля, човек, пак ти пусна армия, ако трябва. Не искам. Сега искам да правя кой да ми донете. Що не ми излиза Giant Skeleton да пуснам? Но, това е епикарта. Поне ти дате епикарта. А сега да духаш. Чек, моля те сега да играем поне един път. Слабчо. До колан често има неща. Не искам, брат. Да гейм вид и кой има? Не, човек, Не искам.